Позволете ми да открия музикалното театралното шоу на ГПЧ Йордан Радичков. Аз се казвам Аглика и за мен е чест да съм избрана за единствената водеща на програмата днес. Емоцията е голяма и усещам, че ме очакват много вълнуващи моменти. Правиш тук, бе? Аги, значи много съжалявам, но ми казаха, че аз съм номинирана за водеща. Очевидно е, че съм максимално добрата. Мърте, йо, ако обичаш, я ме освободи сцената. Мен ме избраха заради моята артистичност. При представянето на коледната приказка на Огирен, а тебе за какво те номинираха, да те питам? Това е процедура. Не знам. Какво се случва, бе? Аги, този музикален мотив може би ни подсеща, че трябва да спрем да се заяждаме и да продължим заедно по сценария. Давай! Абе, карай, викам. Скъпи приятели, само след секунди пред всички вас ще се отвори една врата. Врата към един свят, в който всичко е различно. Това е вратата към света на изкуството. Изкуството на талантите на английската гимназия. С помощта на нашите таланти, ние можем да се потопим в магията, на театъра, на музиката и на народните танци. Неотлъчни от нашите таланти са и техните треньори. Иван Рангелов и неговото театрално ателие към гимназията. Аплодисменти! Елка Владимирова, сценарист и ръководител на нашата музикална формация, на момчетата от озвучаването и на нас, водещите! Аплодисменти! И не на последно място, Десислава Маринова, ръководител на танцовия състав на английската. Аплодисменти! Начало да поканим на сцената моите приятели, нашите музиканти от вокално-инструменталната формация на английската гимназия. Бетина! Алекс! Петър! Радостина! Никол! И Виктория! Аплодисменти за всички тях! След малко ще чуете премиерните им изпълнения на новите им проекти XS and O's и Wire. Go back.
Skylar, like it didn't happen. The way that your lips move, the way you whisper slow, I don't care, it's good, it's gone. I said I won't lose control, I don't want it. I said I won't get too close, but I can't stop it. Oh no, there you go, you're making me a liar. Got me begging you for more. Oh no, there I go, starting up a fire. Oh no, no, oh no, there you go, you're making me a liar. I kinda like you though. Oh no, there I go, starting up a fire. Oh no, no. I don't care if you're here or if you're not alone. I don't care, it's been too long. It's kinda like we didn't happen. The way that your lips move, the way you whisper slow, I don't care, it's good, it's gone. I said oh no, there you go, you're making me a liar. Got me begging you for more. Oh no, there I go, starting up a fire. Oh no, no, oh no, there you go, you're making me a liar. I kinda like it though. Oh no, there I go, starting up a fire. Oh no. Беше много зарезващо. Аз оставам подвластна на емоциите от вашите изпълнения. Направо и на мен ми идва да запея. Ето как музикалните ни таланти трогнаха Йоанна с изпълнението си и дори я накараха да пропее. И не само това, те я заредиха с толкова много настроение, че тя не спря да ни приправа как стейджа бе хора на първо ужас. Ама така бе. Аплодисменти за музикантите ни! След броени минути всички фенове на театралното изкуство ще имат възможност да се насладят на представлението актьори. Скъпи гости, представям ви нашите звездни театрали, момчетата и момичетата на актьора Иван Рангелов. Аплодисменти! Дели!
Значи аз мога да куся, мога да вършея. Там не мога мъкна. На война мога да отида. Ама, и стихотворение мога да кажа. Баладична поема. А ние сме жената на вечните времена. А, световни се войни водени за нас, световни. Световни още троянски. Какво ще я кажа? Значи... А, да. Ние преливаме от женска ласкавост. Ние сме жриците на любовта. Черни рубини сме били и самодиви, но ако потребе пак ще бъдеме, защото ние сме жената на вечните времена. А он ще ми купува на мене дантели. Море, че късам, че фърлям, ич нищо да знае, да се продали на мо! Не съм, че първото ми каже, щеше да е футболист. Едно такова малко и смато футболище с русопитонче и леко-леко кривичи кръжка. И щом тръгне да върви, те ще се поклеща като ябълка от дръвче на вятъра. Той ще играе в местния отбор, ще бъде дясно крило. И когато отиде да играе мъжа в чужбина, ще ми праща чудни картички. Мила жена, стоя пред накоденето кола в Пиза и се възхищавам на гения на човечеството. Кубата ми напомня за теб. Е, как за мен? А, когато любопилно се надвесваш над мен сутрин, Собич беше твое дясно крило. А с лявото той дясното една птица двама. Обаче, един ден, убедена съм, сигурно ще се контузи, щяха да го ритнат и той ще спадне в депресия и постепенно да си откаже от футбола. А на мен сърцето ми ще се къса, като го гледам как се пропива. Защо бе, мили човек? Щях да плача и да го питам. Защо бе, крилцето ми? Да ми на малко ли хора им струшия краката и как живеят? Да, като хора живеят. Ами като треньори живеят. Сетих се! Защо ти не станеш един треньор? Да тренираш тия футболисти, да си ми още здрави така, да? Ами да, стани един треньор на левите крила, на десните крила, бе на всички крила, на чумнален треньор може да станеш. Абе всички може да тренираш. Обаче, той нямаше да послуша. Докато един ден убедена съм, сигур се ще ме посегне и да му удари през лицето. Да, и тогава бълста ми ще се подойде, ето така? Тогава нямаше да издържа. С Богом! Що ме умреш, Богом? Животни! Такова! Ще се събера багажа в един куфар и оттърши на вратата. С Богом. Ще си фана такси. Именно такси. Такси! Такси!
даже. Просто дойде в блока при този таксито. Изведнъж рязък старт. Моето ново гаже жгатащо с 200 км в час. Ръчите ми щяха да се веят на вятъра, а сусите ми щяха да се селеят. Тогава той щеше да двика мотора на колата и да ме попита. Що плачеш, ма? Не плача. Ще да кажа аз. Просто вятърът изтръгва сълзите ми и аз пръсна гъде си поиска. Па намали ме ветра тогава, а? Ще се предложи той. Да намали на 150 км в час. Сълзите ми щяха да намалеят, но щастието ми щеше да прелива. Докато един ден... Дзън-дзън-дзън-дзън! Телефонът. Ало! Ало, били сте приятелка на таксиметровия шофьор? Ами да, съм. Госпожице, вашият приятел. А какво за него? Ами той... Е, кажите, какво за него? Госпожице, случи се катастрофа. Катастрофа? Някой ще се потропа на вратата. И аз... Едва! Щях да се добра до нея и да отворя. А там щях да видя... Един полицай! Полицай с чувал в ръка. Той щеше да каже... Госпожице, аз съм полицай. Аз едва щях да кимна. Госпожице, знам как се чувствате, затова тук ви носи вашия приятел. Да не ви разкарваме тук, да го идентифицирате. Аз не обещава да попитам, къде е той? Е, ето тук, госпожице, тук. Да, тази ръка негова ли е? Да, негова е, да. Аха, да. А този пръст? Ами да, негов е с него ми показваше периода, като преминахме с колата покрай нея. Добре, да. Ей, така ще се спознава с третите си гаджи. Без отърсения, без депресии, без дълготоговане, без никакво договане даже. Просто, докато припознава втория, ще се запознава с третия. Пък моето гадже е полицая. Той ще бъде голям професионалист. Ще се разследва всичко. Катастрофи, убийства, самоубийства. Вечер той щеше да ми шепне тихо. Скъпа, когато съм с теб, осъзнавам, че животът ми е разделен между любовта и смъртта. Кажи ми какво да направя? Аз ще да му отговарям. Откажи се! Откажи се заради мен! Той нямаше да ме послуша. Докато един ден, убедена съм, ще ще ме погледне с две обезумели очи. Ето такива. Ще ще хвали един нож и да почне да ме гони с него и да ме пита. Скъпа, защо хлябът е толкова мех тази вечер? Тогава аз ще се скрия в бях от него. Щях да си хвана такси. Именно такси. Такси! Тогава таксито... Не! Без повече таксиметрови шофьори! Защото знам, че ако отидете таксиметрови шофьор, ще да се озова пак на полицая. Ще да го кажа. Карай към следващия. Карай към последния. А ти? Ти щеш да си ми последния. Защо ми се струва някаква хлада, сещам. Все едно утре няма да е Коледа. Много е студено. Много ми е студено. Много е студено.
Ало! Ядат и повече си тръгват без да платят. И те ли? Какво значи и те ли? Искам да кажа всичките, не само тези четири петима. Да, но това не е всички. Минавам аз край супермаркет. Виждам 100 жени и повече си тръгват без да платят. И крещят като ненормални. Няма да платим! Няма да платим! Оле-ле! Да, това е работа на тези некултурни типове, които им дават поводи да разправят, че сме разбойници. Имат те. В супермаркета са били само жени. Да, но мъжете им вкъщи вместо да направят нещо, ще се правят, че нищо не се е случило. Антония? Да? Ако ти направиш такова нещо, ще те накарам да излезеш всички крадени консерви заедно с апарачките. Да знаеш, само ако научиш, че си крала до една кутийка с сардела, аз... Ще ме накараш да изям всичките консерви заедно с апарачката. Знам! Не, по-лошо. Ще събра багажа и ще се тръгна. Или ще те убия и повече не искам развод. Добре, добре. Щом поставяш така въпроса, можеш да си вървиш. И то веднага. С развод или без развод. Ама как си позволяваш ти да ми правиш такива данъци? Аз по-скоро ще те оставя да умреш от глад. Отколкото да те храня с продукти, които не са платени! Точно така, мой кой, парам. Като каза храна, какво има зярна? Сега ще ти приготвя. Айде, дай, умря по глад! Ще умреш ти, ама не от глад. Моля? Нищо от глад! Ето го, моят специалитет. Много е хубаво. Какво е? Не можеш ли да четеш? Пастет за кучета и котки. Антония, ти нормална ли си? Какво? Само това имаше. Пък е вкусно, хранително. Мяу, мяу, бау, бау. Да, да, ама за кучета. Не, за кучета. Ти може да си мислиш, че не си куче. Правителството не мисли така. Аз това повече няма да бъдам. Има ли нещо друго? Мога да ти направя една супичка. Супичка? Да. Супичка. Да. От какво? От просо за канарчета. Просо за канарчета? Да. Много е вкусно. Чудесно против диабет. Ама аз нямам диабет. Да, съм тя виновна, че още нямаш. Джовани, съседката готви на мъжа си просо всеки ден. Видях го съседа. Растат му пера. Стига! Първо искаш да ме минеш за пес, после за подаръка, сега и за канарче! Тайната е в приготвянето. Виж, взела съм и заешки глави. Заешки глави ли? Да, супата от просот приготвя с заешки глави. Добре. Разбрах. Довиждане. Къде отиваш? Как къде? Долу, в ресторанта. Да хапна като човек.
Дай ми пари. Какви пари? Как какви? Утре трябва да се платят гъста, осветлението, найма или искаш да ни спрат тока и осветлението в никой? И тази добра. Значи никакъв ресторант. Но бъди спокоен. Аз ще се погрижа. Къде отиваш? При съседката. Тя беше днес на пазар, ще взема нещо от нея на време. А ти през това време седни, почти вестник, идиотата, погледай телевизия. Сигурно ще се яви някой от правителството да говори за кризата, която е сериозна, но не отчаяваща. И трябва да си помагаме, когато и бедни, да затягаме коланите, да имаме доверие на правителството. Само че моля те, без нашите лови. Бъди спокоен. Този път ще ти донеса лапички от къстенърки. Е, продължавай, продължавай да отрамочиш на Тоня. Аз пък съм толкова гладен, че мога да изям и това лакомство за кучета и котки. Миризмата не е лоша. Прилича на туршия от мармалад с малко смоляни животински бъбреци, подправено с рибено масло. Ще му дори малко лимон за вкус. Алдо! Ей, Алдо! Какво става? Кой супермаркет? Не, не е била жена ми, сигурен съм. Тя е толкова против такива работи, по-скоро би ми купила заешки глави. Да, от замразените. Какво не разбравя, да ти го повторя ли? Няма то се прибра. Олио? Макарони? Антония? Да? Какво е това? Аз, такова, купих ги от супермаркета на намаление на половин цена. Това значи е крадено! Да! Ти си една лъскиня! Те те убия! Убий ме! Умръзна ми от този живот! Умръзна ми от твоите речи, Джовани! За отговорност, за саможертва, да затягаме коланите, за гордостта на работническата класа. А кои са тези работници, Джовани? Това сме ние, които нямаме какво да ядем и ни гонят от къщите ни! Погледни! Ти дори не искаш да видиш истината! Искаш да седиш с вързани очи и да играеш сляпа баба! Антония, ти си права. Никога не съм имал достатъчно смелост да се боря както трябва. Ще кажа и още нещо. И аз съм права. Погледни за вратата на килера. Има чувал с брашно, захар, олио. И ти си крал. Да. Права си за всичко. Наистина трябва да сме по-твърди. За всичко ще си платят тези грабители. Единственият начин да ги спрем е да ги хвърлим в туалетната чиния и да пуснем вода. Тогава светът ще стане по-хубав. Ще стане един свят с истинска справедливост. Един живот за добри хора. И тогава ще видим, че има синьо небе и че цветята са цъфнали. И когато умреш, ще умрял един щастлив и свободен човек. Добре. Преди два дена се прибира детето в училище и
ми разказва как часа по география, вие сте ги учили, че... че земята е плоска. И да, сигурна съм, че не сте ни казвали такова нещо. И... Казах им. А? Казах. А, добра шега. Защо шега? Ама, вие не сте ли са? Да. Плоска. Ама, госпожо Шустер, извинете ми да ви припомня. Всички знаят, че земята е кръгла. Всички ли знаят? И кои са тези всички, които знаят? Аз, например, не знам. И позволете ми да ви задам един простичък въпрос. Как живеят хората от другата страна на земята с краката нагоре и главите надолу? И не падат в небето? Това са относителни понятия. Аз ви задавам простичък въпрос, а вие относителни понятия. Аз тук като ме гледате да не съм някакво момиченце или птичка, Семето притегнем? Боже, съвсем се обърках. Ама, ако това е вярно, тогава как хората в стая не падат? Много просто. Земята е плоска. Значи, в Австралия, как ви падат хората? Вие да сте виждали тази Австралия? Е, не, но ама, там има и хора. И откъде знаем? Еми, как така откъде знаем? Фанали са самолет за Австралия и са пристигнали в Австралия. И кой го съобщава това? Австралийците. И аз се очаквам да им вярвам. Така ли? Значи цялата тази Австралия ми се струва като едно просто объркване с Австрия. Объркване, което никой не си прави труда да поправи. Ми, той Австрия ми е малко под въпрос. Право да ви кажа, относно земята, вие изказахте различни доводи. Казахте неща, нали? Мисля и аз. Че да? Защо сте аз съм първата, която вика плоска, а всички останали кръгла? Че не стига ли, че се скарах от Соня в баталията, че мрякото му не е прясно, докато всички други мълчаха? Че най-накрая се радвам, че има някой, който разбира всички тези, който да вярва на всички тези герои. Абе на всичко! Ставаме някакви мошеници да викат кръгла! Ами, нали това казвам аз за Австралия? Еми, Ама за Австралия ми е... Тоест... Тя е първ, тя е близо. Е второ, аз имам бъдовчет там. Марките са с три. Ама аз мога ви покажа, че марките на писмата не са с триди, а са от Австрия. Италиански са, значи са с триди. Ама аз мога да ви изкарам. Не. На мен човек не може да ми доказва някакви неща с показване на други неща. Ама... Значи това, че Австрия е близо, какво означава? Нищо. Може да няма и стриди. Има ли стриди? А какво са стридите? Няма стриди! Какво са? За какво ми говори братовчеми? Ими, говори ви за Шустер! Какво е това Шустер? Аз съм Шустер! Това съм аз! Шустер! Погрялото от пролетното слънце шосе.
И от време на време само някой ще се обади. Добра жена беше. Кротка, благодаря просто и добра. И храбра, като се загнездеше някъде в работа, и те така. Много пъти съм нощувал от тях. Остува съм и. А като ти кам, сърце човек, да седне, да те посрещне, да те нахрани, да те напои, човек като нея, нямаш в селото. Аз не я познавам лично. Нема. Имотен бил, казва. Казва. Стига, ма! Винце, ракица, медец, всичко си имала. Всичко е всичко. Бай си знаеш ли от точи. Вино наливаш ти не е работа. Вино, Бог да я пъде. Пързори печеше. Бог да я прости, Бог да я прости. И после какво? Камбанен звън възвестяваше, че началото на погребението започва. Нисък валчест поп, дето прените му поне на растото, търчаха високо над коленете, а задните се влачиха по земята, зададе най-напред с него и изпращащи. Като видя толкова много народ, дошъл от града, мъжа на починалата, стига, бе! Писна, разряха се още 2-3 бабички, лавнаха на кукушата и шествието продължи без прекъсване към черквата, бе! Стига, бе, мама! Глобо! Валя, моя почина! След погребението реших всички да минат, да ударят по едно, за Бог да прости. И понеже беха много изгладнели, решиха се убият в дома на починалата, нали, да изкажат лично съболезнования. А там ги посрещаха добре. Наляха им подсладена с мед от гроздова ракия. А след това сложиха им обяда. Началото беше тихо, тъжно. Чуваха се само въздишки и съчувствия. Ама като наточиха цел медник с мискетово вино, всички се оживиха и те, които не сариха да държат речи в църквата, си ги казаха там. Значи, предложи се всички тихо да изпеят вечна памет. А кмета, видимо оживен, предложи да изпеят след това мила родино. Ама някой го смушка и той ще отегне нея. Събрах се всички и си тръгнаха, пък кмета ги покани от дома си. Там вече в техна чест отвори много. Говори с вино, а стига пима! И те какво прав? И там вече изпяха вечная памет и мила родино. Даже като стигнаха до куплета, хайде българи напред към Балкана да вървим! Кметският секретар той се оживи, че са бори на попа по мявката. Да, кани мявката. След това, понеже беше се седнал случайно до набитката и за червена снаха на заместник мета, започна да си напява. Що не Бога, мили Боже, две жени да водя! Кмета обаче му направи строго смъмрене. И той най-безсрамно взе чини и почна да дъвче луканка и ъгълта направи се на свиня. Срамота. Срамота. После някой пошушна, че попът имал най-хубавото вино. И всички се фанаха и отидоха у попове. Да. И после какво? А там заместник мета прекали. Не стига да игра ключек с запучена му това отзад. А всичкото отгоре, без да се усети къде се намири очи и доме, захвана на народен мотив да пее. Браво, мома кабини, у попови градини! Лепи тук, ама, са прекрежда.
по-добре, че по-път приглаша на песента, иначе те ще да бъде много неприлично. Но ще те ще ми направи. А после към полунощ. Към полунощ? Да. Тогава кмета и всички отидохме на край пътя покрай селото. И кмет рече да ги преброи, а осъзна, че той самия вече не мога да броя до пет. Он същия като те. Е как от мене, аз мога до 8. Може. А заместник кмета, който беше загубил дъщеря си някакъв пътя, тя ще пробва. Спри се. Звънна на жена си да я умилостиви, защото не беше звъннал по-рано. На Василка ли бе? Па да. Мале, мале, Бог да я проси до мене! Ама, она е жива! Ама ще умре! Може да си дура, скажем и ма прекъсвай. Какво ли говорят? И започна да взе нещо вито в книга и започна да я занарежда от кино. Луканчица, бе, Василки, луканчица! Ето чисто нещо. Попадията тя праща, попадията от село Чигомигово и попадията много здраве ти праща, Василки. А ти какво правиш там, бе? Какво си правил, кой ти позволи? По задължение, бе, жена, по задължение. Така рече, айде, яс, айде! Едно пиене падна, Василки, едно ядене ти казвам. Много весело беше, що дойде ти, бе? Много весело беше! Е, че Олимпо си гледа децата, докато ние стават 18 години.
Я Габриела бия партила некъде на друго место, още малко да поотраснем, а че сакам всеки ден да ми звъни по 20 пъти да знам какво е дел, плача ли се. Ама Георги, мамата му издей дробата с хладък. Сакам да се боя докато умре. Веднъж така каза на Джордж, он ме се смее и вика: Герганума, ти си шашева. Кирс да си живеят лайф. Ама аз един лайф на тебе, ако шотландска му работа. Айде! Съществува едно китайско заклинание, което материализира любовта. Да, попълнование. Трябва да отидеш край реката и да хвърляш портокали в водата, докато повтаряш името на любимия човек. Аз нямам такова име. Затова му обявих само за най-голямата любов на моя живот. За най-голямата любов на моя живот. Е, споръчи! Три дни по-късно се запознах с Лукаш. Право ме разби. Висок, брюнет. Направо невероятен! Седяхме един до друг и се разбирахме без думи. Казват, че така се случва с кармичните души, които се срещат при следващо прераждане. След това се срещахме почти всеки ден. Можехме да разговаряме с часове, ама можехме да мълчим. Благодарение на него си възстанових вътрешното равновесие. Усещах ясно в себе си енергията Ин и Ян. Да. Той ме успокояваше. Най-сетне не си отпусках толкова и най-сетне бях спокойна и щастлива. Фъншуи! Остази 4 свещи и ги поставих в всеки един ъгъл от стаята си. А, да, и една по средата, тази е важна също. Запали ги и веднага почувствах енергията чи. Пълна хармония. А, трапезарята го лизах в оранж. Символ на щастието. Беше магическо преживяване. Да. Рано сутрин, йога. А на закуска нискокалорични вафлички и сушени сливи. Зими. На обяд кълнове и соя. А вечер? Нищо. Беше прекрасно. Като един ден началам. Защо ме лукаш? Нали ни беше свързал космоса? Унищожих всичко! Дълго не можех да си възбера равновесието. И най-лошото беше, че не преставам да го обичам. Да. Наблюдавах се, виждах, чувам тяло без душа. Затова отидах при професионална екстрасенска. Ама ние направи хороскоп. Да, прегледа ми небесната аура и ми каза, че най-важното момче в моя живот е наблизо. И че най-важното е какво ще ми се присъни първата нощ. Да. И ми се присъни един... Да не знам. Абсолютно объркана съм. Нищо не разбирам. Но реших да подам ръка на шанса си. И затова поставих още 2 същички в стаята, 2 дълфинчета и сега чакаме. Само след седмица чудото ще стане. Има болест. Да, не се умира от нея, но не се е лекува. Заличават името ти и няма значение кой си, какво си направил, какво не си направил.
Понякога си мисля, че на гроба ми ще бъде изписан само прякорът. Кьоровата. Да. Децата, особено момченцата, могат да бъдат и съжестоки. Оглеждат се в дефектите и ги изкарват на преден план. Не, не носих очила. Чупих всичките чифтове, които имах, но... И без тях се виждаше. С просто око се забелязваше, че... Едното ми око е по-малко от другото. Кьорова. Е, кьоровата, гледай си в краката да не паднеш. Е, кьоровата, може ми проброиш стотинките за куска, че не пищам. Е, кьоровата, как се гледаш в огледалото, как се решиш? Кьоровата това, кьоровата това, кьоровата всеки ден, всеки час, без почиване. Никога не плача. Не се оплаква. Тези... Аз купнех за вниманието. И реших да го имам. На всяка цена. Започнах да ходя на местата, където те се събираха на баира около съставената църква или горите около селото. Първоначално ме гонеха. Кръщяха обиди и аз се тръгвах. После само малко ми се подиграваха. И накрая спряха да ми обръща внимание. Все едно ме няма. Но аз бях там. Научих се да играя техните игри и да ги побеждавам. Да. Не стрелях добре с лук заради окото, но когато играхме на индианци и бледолики, всеки ме искаше в тяхния отбор. Измислих невероятни стратегии. Даже ми дадоха специалната задача да ида до гробището и да докажа, че съм била там. Нищо не казах. Не ме беше страх от тъмното. Отидох и се върнах с букет цветя. Хвърлих го в краката им, те много се смяха. Докато смехът секна, когато един от тях горитна и нещо тежко тупна на земята. Беше отливка от дървено до спяти, което бях спалила от един кръст. Живота ми се промени. Заприличам на приказка. Бях уважавана от тях. Бях единственото момиче, което те гледаха с възхищение и уважение. Даже гледах момичетата от село с пренебрежение, те мен с завист. Тогава започнах да измислям игри. Е, тогава вече поводях. Сутрин се събуждах с усещане, че нещо е твърдък за всичките игри, че няма да стигне за всички експедиции, които планираме да направим. Бях красива и обичана, бях принцеса затворена в огромен замък, а половината от тях бяха рицари, другата половина бяха стражи на замъка. Друг ден бях рабиня и смела пиратка. Вълшебно лято. Докато края на лятото наближи. Дните окъсяваха като стара дреха и решихме за последно да играем една от нашите игри. Една от моите игри. Теглихме жреби и се падна да играем на сляпа баба. Сляпа баба. Тидох до нас и се взех за братка за очите то. Така се играе сляпа баба с завързани очи. Завъртях се 10 пъти на едната страна, 10 пъти на другата страна, загубих ориентация. Путнаха ме назад и ми направиха подсечка. Паднах. Сетих се, че брат ми беше набил един от тях през лятото на няколко пъти, нищо му забраних. Почнаха да ме ритат и да крещят. Къде е брат ти сега, кьоровата? И да ме псуват. Аз си мечтая да съм принцеса. Да имам две еднакви очи и момченцата за брат, коя съм за тях и да ми позволя да ги обичам. Обичах ги и мразих едновременно. След този случай, повече не можем да играем и да измислям игри с тях. Миличка, време за обяд! Сега. Готови, браво. Как си бъде? Thank you.
тяло се чувствам превъзходно. Отложих ми премиерата с един ден. Няма да се състои в понеделник, а във вторник. И моята роля ще изиграе някой друг. Изгониха ме! Изгониха ме 3 дни преди премиерата! Погледнете, хора! Ръцете ми! Те са сини! Това означава, че някой гадно капилярче ей тук се е пръснал! От стрес! Ух, като този не ме иска, защо просто не ме изгони? А? Дори не изпрати някой да ми го каже. Държеше сам да го направи. Те сбегаш като си физиономия и ми каза: съжалявам, Джими, но нищо няма да стане. Много ми е толкова. Вие знаете ли, че името ми вече излезе във песниците? 18 мои роднини ще дойдат на премиерата. 6 от тях ми изпратиха телеграма, а от Лена ми Розалия получих пакет лакомства, които ги изядох. Изядох ги. Вие знаете ли какво е аз да прося за работа от малко дете? Отивам при него и му казвам: разбирам, не ви харесва това, което правя. Еми няма проблеми. Ще изиграя всичко както вие искате. Мога. Мога по-бързо да го изиграя. Мога по-бавно да го изиграя. Мога да си облека рокля. Мога да си обръзна племето. Мога да се изпишкам пред родителите да дам долу. Хора, аз съм артист. Дайте ми театър. Обърна се. И нищо не каза. И си почна да си яде някакви солетки хрупанки. Вие знаете ли на кого дават ролята? На един, който не е никакъв артист. Пуерториканец. Пуерториканец, който кара такси. А сестра ми ще доведе моята 12 годишна племенница. Боряна. И тя какво ще си помисли? Че Чичо е пуерториканец. Виждате ли докъде я докараха? Хората на изкуството, като нас. За най-добрите актьори. Прекрасно с тяхните. Аз толкова се разчувствах от този театър.
че направо си останах тук, май аз ще продължавам тук по сценария. Споко. Айде, давай, какво да те правя? А сега, рязко сменяме стила, да се потопим в магията на народните песни и танци. Скъпи приятели, да посрещам отново на сцената талантите от музикалната формация към английската гимназия, които ще представят народната песен Дунаве, бели Дунаве. Thank you.
И следващите ни концерти. Да, той ние сме дни неотразими водещи. Мани, мани. Пък и сме скромни. Скъпи приятели, да живеем в мир, щастие и разбирателство. Посланяйки се на Бога на добротата. За нас беше едно незабравимо изживяване. Дано и за вас да е било такова. Благодаря ви! Аз се радвам, че традицията продължава.
тези 2-3 години, които бяхме в застой, така да се каже, заради пандемии и прочие неща, слава Богу и дай Боже да отминат. Благодаря ви, момичета и момчета, за това, което направихте. То си беше цял концерт, май. Направо. Час и 20 минути минаха неусетно. Аплодисменти за тях. За тях и за... Аз се помоля да дойдат на сцената. Господин Иван Рангелов, тук ли е? Иван Рангелов. Тук ли е? Това е човекът, който направи театралния спектакъл. Госпожа Елка Владимирова с нейните тубани бичата и бичата, които изпълниха прекрасни песни. И Деслава Маринова с нейните спектакъл. За тяхно мястото тук аз съм благодарил от сърце. Наистина за всичко това, което направиха. Надявам се, че вече ще имаме коледен концерт и театрална постановка. До година! Всичко най-добро! Това беше всичко от нас, скъпи гости! Приятен ден!